Завещах на новия кмет, нали, да е много успешен, да реализира много проекти и от националните мерки, от европейските мерки и да има по-малко проблеми и повече разрешени проблеми през мандата. Да е жив и здрав, разбира се. Завещах му, че ще му помогна с каквото мога. Аз първо искам да благодаря на господин Исмаил Осман, вече бивш кмет, така за съдействието, което оказва и ще оказва. Пък и му благодаря, че остава един бюджет без задължения, без кредити, колкото и да е скромен и да е малък бюджета на община Руен. Проектите, които е започнал, ще ги довършиме и евентуално ще кандидатстваме по новия план за възстановяване и устойчивост и новите европейски програми и фондове, като най-спешни проблеми, които трябва да се решат в община Руен. Едно от проблемите е снабдяването на населението с дърва за огрев. Там нещо изостава държавното горско стопанство.